Симона Делова, разказвачка, тракало по тракало. Тракал по тракал, къде си пътувал? По чупурданско поле. Що работят чупурданците? Шилят остри коле. Защо са им тия остри коле? Да надеват бабини ръти. Къде са тия бабини ръти? В гората. Къде е гората? Изсече я секирата. Къде е секирата? Зема я ковачо. Къде е ковачо? Скри се в мишината. Къде е мишината? Щувкая петел. Къде е петел? Изеде го лисицата. Къде е лисицата? Скри се в дупката. Къде е дупката? Изорая раото. Къде е раото? Изгоре го огино. Къде е огино? Стана на пепел. Къде е пепелта? И духнала един ветър, и баба Ирина посадила лук, и приказката беше до тук.